Да проверим какво ги очаква зодия Козирог до края на месеца. За другите зодии може да влезете в моят профил и да намерите вашата зодия. Така, теглим 3 карти за това какво им предстои на зодия Козирог до края на месеца. Прекалено много неща сте взели като отговорност. Ще гледате на нещата доста... Така ще гледате, че нищо не може да ви избяга от погледа. Няма нещо скрито от вас и нещо ще запали огънен във вас. Една карта за работен план. Въпреки трудностите, вие продължавате. В любовта сте пред избор. Ще трябва да правите някакъв избор. И послание от картите. Не позволявайте да букажете. Просто не позволявайте на букажите да ви обгърнат и да застанете само да ги мислите тях. Просто не. Не дейте.